темата с изкуствения интелект и високите технологии е все по-актуална в нашето съвремие. И тук при мен има една книга, наречена Раят под купол, която доста нашироко и надълбоко засяга тия теми. Днес съм поканил в студиото на Blur Paper именно авторът на този роман, който се казва Оливър Костов. Оливър, моля, разкажи на нашите читатели защо реши да напишеш Раят под купол. Благодаря много за поканата. Това е една тема, която ми се върти в главата от доста години и все чак някой да напише, защото все пак има хиляди писатели, сценаристи, но така и никой не написа и накрая я написах аз. Значи ти ги пада научна фантастика? Доста слабо казано. Смея да твърда, че съм фанатичен фен. Книги, видеоигри, филми, сериали, каквото и да е на тази тематика, за мен е изключително интересно и възбуждащо въображението преди всичко. А не мислиш, че самия жанр се води малко young adult, по-скоро за юноши? Тъй наречената юношеска фантастика или юношеска литература, както му казаха в соца. Много хора мислят така всъщност. И най-вече причината е, че считат, че тези неща не са достоверни, съответно не могат да бъдат приети на сериозно. Но аз мога да кажа, че фантастиката може да бъде много по-достоверна от някои тъй наречени реалистични жанрове. Добре, как по-точно самата фантастика би могла да бъде достоверна? Не е някак налудничено? Ще ти дам пример с две много често срещани клишета. В научната фантастика ние обикновено колонизираме чужди планети, което шансът да се случи е нищожен. Но в реалистичната литература ние много често получаваме някой милион в наследство от някоя незнайна леля, която ни оправя живота. Колко по-реалистично е това? Същата работа. Добре, а ти как ще накараш читателя да приеме на сериозно самия жанр и съответно конкретно твой роман? Всяка една книга, която иска да бъде приета на сериозно, трябва да има някакви допирни точки с реалността. Естествено, сцената може да бъде изцяло измислена, но допирните точки трябва да ги има. Читателя трябва да може по някакъв начин да приеме за себе си нещо за достоверно. Тоест ти възнамеряваш да вкараш читателя във филма посредством твоята книга? Доста хора са във филма. Всъщност, в интерес на истината, доста положителни отзиви има от читателите за сега. Не, че съм успял наистина да стъпя дори на малкия пръст на класиците, които са вдъхновили. И не, че няма критика. Критика има много. Обаче хората като цяло харесаха книгата и тя никога не си е поставила за цел да бъде перфектна. Това е дебютният ми роман. Книгата просто има за цел да те накара да си зададеш няколко неудобни въпроси. А какви са по-точно неудобните въпроси? Ще разкажеш на мен и на аудиторията? Неудобните въпроси, които аз разглеждам, са най-вече какво е нужно за да изградиш една цивилизация, какво е нужно за да я унищожиш и може би най-екзистенциалния, дали доброто и злото са някакви абсолютни величини или е просто въпрос на гледна точка. Добре, а ще споменеш ли също така малко по-конкретно относно изкуствения интелект в историята, тъй като той в книгата играе родителска, управленска и още редица роли? Тези роли, за да ги изиграе изкуствения интелект, няма кой знае какви технически проблеми. Днешната технология на фундаментално ниво го позволява. Естествено, много съм спекулирал със степента на развитие, но най-големия проблем пред изкуствения интелект по-скоро е чисто морален. И считам, че в рамките на нашия живот и на планетата, на която живееме, изкуственият интелект никога няма да успее да заеме тези роли. Няма никога да има управленска роля или ролята на родител от чисто морални съображения. Именно за това, защото това е един от централните моменти в моята книга. Сцената на действие е една далечна планета, тя се нарича Камъка и която няма
никаква, да кажем, морална връзка с земните норми. Ти спомена също нещо за класиците, които сте вдъхновили. Ще помоля да разкажеш малко по-конкретно за тях. На първо време най-голямото вдъхновение за мен е великата Айн Ранд. Също така трябва да спомена тук Джордж Оруел, Уилям Голдинг, Айзак Азимов и Филип Дик. И тук вече следва да те питам, какви са ти бъдещите литературни планове, смяташ ли да пишеш романи за бъдеще, от какъв жанр ще бъдат те, ще продължаваш с научна фантастика или смяташ да промениш направлението? Ами в момента пиша нов роман, но си признавам, че изневерявам на жанра, той няма да е научна фантастика, ще е абсолютно друг жанр, но за сега няма да споменавам нищо, като му дойде времето ще се чуе. Относно продължение на Рая под купол, някога може да има такова, но историята е сравнително самодостатъчна на този етап и не бих искал да я разводнявам с ненужни продължения. Някога най-вероятно ще се стигне и до там, но аз съм човек, който обича да казва много неща с малко думи, не обичам литературните супунки и продължението ще се появи, когато има смисъл такова. Добре, благодаря ти много за разговора. Сега, във връзка романа, може да го намерите на живо, тъй като ние ще участваме от Blur Paper в панаира на книгата, сега пролетния панаир на книгата, тази годишния. Там през почивните дни ще може да намерите също нас, авторите на Blur Paper, на Шатра 15 или да се закупите лично с подпис от автора Раят под купол и много от другите книги, които предлагаме на издателство Blur Paper, отново лично от авторите им. Благодаря ви много!